Първо бих искал да благодаря на кмета на Брезово и нашия мутин, любезен господин Кирил Пилапанков, за поканата и да го поздравя за прекрасната идея да проведе именно тук в Брезово форум, който е посветен на българското земеделие. Благодарение на подходящия климат, плодородни почви, но и преди всичко на активността на общинската управа, както и на защитената вече марка Биобрезово, общината има всички шансове да се превърне в центъра на българското биоземеделие. От своя страна България би могла да превърне биоземеделието си в своя запазена марка и с това, разбира се, да се представя пред света. Смятам, че няма някой, който е на противоположното мнение, защото сами знаем как в годините назад каква е била продукцията на България, колко сме произвеждали, хранили сме много държави, освен нашата. И само като скоба ще отворя, че до края на 80-те години България беше износител и производител номер 1 в света на овче сирене. Това е като един малък штрих и подкрепа на думите, които казвам. Така че смятам, че подобни дискусии са изключително полезни и са важни, защото така може да се поставят и да се обсъдят адекватни решения на съществените въпроси, засягащи българското земеделие. А такива нерешени въпроси има много и последният пример е само преди няколко дни, когато животновъдите започнаха протести, дори и до ден днешен, заради изключително рестриктивните изисквания за паша на животните. Ако се върнем още малко назад във времето, ще си припомним и протестите на земеделците през месец февруари, когато хората поставиха своите справедливи искания за пореден път, много лови в голяма степен останаха излъгани от управляващите. Аз като член на Комисията по земеделие и храни в Народното събрание, преди да бъда народен представител, съм учил и съм работил в тази сфера и наистина са ми познати доста от проблемите. Не мога да кажа, че знам абсолютно всичко за всеки отрасъл, но в частност по млекопреработването, млекопроизводството и въобще този пазар съм доста добре запознат. Така че за мен това е изключително важна тема, близка до сърцето ми и болна, при положение, че, пак казвам, знам на какво ниво се намираше България преди години, къде се намираме сега. Друг пример ще дам. За миналата година има затворени над 800 животновъдни ферми в България, което само по себе си трябва да ни дава един сигнал ярък и да ни светли една червена лампа, че въобще земеделието в България не върви добре и като цяло частност производството на мляко и на месо. Страната ни е изключително благодетелствана с благоприятни климатични и географски условия за развитие на земеделие и животновъдство. Както вече казах, била е голям производител и износител на селскостопанска продукция и днес всички виждаме в какво унижително положение се намира точно този отрасъл. Към момента, за съжаление, родното земеделие произвежда едва 30% от храната, която е на нашата трапеза и която е по магазините. Затова от първа необходимост е за хората, които все още имат сили да се занимават с земеделие и са поставени на колене да направим така, че да ги подпомогнем, да направим така, че да е по-лесно за тях, за всеки един производител, който иска да реализира, да произвежда всякакъв вид стока, да му бъде лесно и преди всичко да му се даде възможност да работи, без да има административен ден върху него, без да има административна тежест, а напротив, държавата и в случая в лицето на община Брезово, както съм тук, всяка една община да помага и да насърчава точно такъв вид производство, точно такъв вид земеделска продукция и така нататък. Днес като били щандовете останах с изключително добро впечатление и най-вече от качеството на самите продукти, които се предлагат. Трябва да ви кажа, че България в никакъв случай последните години, както ни убеждава, че едва ли не всичко вносно е по-добро от нашето българско, аз въобще не съм съгласен с тази тема и с тази теза. Смятам, че нашите родни производители са изключително конкурентоспособни, на изключително високо ниво и от моя скромен опит, който имам, когато съм обикалял в
Европа, на съвсем други такива подобни форуми, така да го нарека. Последният от тези беше януари месец в Берлин. Искам да ви кажа, че нашата продукция, нашата стока е на изключително високо ниво, даже бих казал на много по-добро от масата, която съм виждал представена по тези форуми. Така че всичко това, което се случва, което правят производителите, става, за съжаление, не благодарение на държавата, а въпреки усилията да се затрие целият бранш. Благодарен съм за това, че има толкова упорити хора, благодарен съм за това, че не се отказвате и искам да ви дам един пример като положителен, който все пак не липсва, не можем да отчитаме само грешките и само трудните моменти. Като народен представител съм изключително горд с решение, което приехме във връзка за забрана за отдаването на общински мери и пасища за изграждане на фотоволтаични паркове. Като през последните години законът позволяваше на такива терени да се променя статута с решение на Общински съвет и те да бъдат отдавани за изграждане на фотоволтаични паркове. А в същото време животновъдите бяха принуждавани да ликвидират отглеждането от тях животни поради липсата на достатъчно паркове. И пак се връщам назад, в момента проблемът на животновъдите от Централен Балкан, да речем, е такъв, че се намаля с около 60% възможността да отглеждат животни, т.е. увеличава се на декар. Да, точно така. Намаля се площта на животна, така да го кажем. Ако преди за миналата година беше необходими 10 декара за едно животно, в момента се изисква 25 декара, което е абсолютно пагубно за всички животновъди и на практика те няма къде да отглеждат животните си или трябва да ги ликвидират, което е най-логичният изход в тази ситуация, за съжаление. Но специално за Пловдивска област искам да кажа, че това решение беше добро, защото в община Карлово, например, се сблъскаме с един такъв проблем. Там има огромни фотоволтаични паркове и в Народното събрание ние приехме тези промени в Закона за ползването на земеделски земи, като пак казвам, не е нещо голямо, не е в такава степен ограничението, както ние искахме, но все пак е някаква малка победа. През преходни и заключителни разпоредби се говорихме за това общински пасища и мери от Държавния поземлен фонд и от Общинския поземлен фонд да не могат да бъдат ползвани за фотоволтаични централи, ако през последните 3 години са били ползвани за субсидиране и за някакъв вид помощ. Имаме още много други идеи за приемане на закони и промяна в наредби, като цяло за подкрепа от страна на държавата, каквато българското земеделие по принцип заслужава. И смятам, че тези промени трябва да се правят адекватно, целенасочено, системно и без отлагане, защото селското ни стопанство има нужда от спешно оздравяване след продължителното му целенасочено унищожаване години наред. В този смисъл още веднъж приветствам това, което се случва тук в Брезово и смятам, че марката Биобрезово дава изключително големи възможности за развитие на отрасъла тук, където селското стопанство има традиции с дълги години. Готов съм с всички възможности като народен представител, както аз, така и колегата Димитър Георгиев от мен и разбира се от всички мои съмишленици и колеги, да помагаме с каквото можем, да се слушаме в вашите искания, във вашите нужди, във вашите проблеми и съответно заедно да постигнем крайния резултат, а не само да отчитаме дейност и да си мислим, че правим нещо, в същото време да вървим назад и да си закриваме земеделието и въобще хранителния суверенитет на България. Защото според мен към момента ние нямаме хранителен суверенитет, при положение, че 70% от храните, които ги консумираме, ги внасяме в Украина.